Абе, като постоиш малко и те удря яко вятъра. Те сменят а Роскът, нашата обща приятелка, ме отправна бутилка уиски, знаеш ли? Верно ли? Един ден се намъкна тук и че може да стане това нещо, ама... Той на керамиди. Еми снимката е лакирана, към се вика. Не е рисуван, но пак добре идеята. Да. Абе, той вече е рисуван. Как се прави? Аз не знам как се прави дески. Ми слага снимката и... Библиотеката няма да я снимам, я. Не. Ми... Да снимам, като не. Това да снимам. Прегърнали сме печката тук. Ще вървим, че... То като е хубаво времето, ще направим още видео. Хей, чао! Какви сте банатски? Еми той в Асено Водица произвежда, да провежда. Това Звездев. Ага, добре. Еми той е там от това... Зелено де пиш. Ето най-атрактивен штамп тази година е. На читаващите тук участват, да готват. Разбираш ли там вече определя кой какво такова. А той стихотворение, що не пише на кой? Ми не знам. Ами тя майка ми го писала. Ами що не си е писала името? Майш какво хубаво съчине. А той поздълг... Кой ти иска си го читеш? Кмета на Никопо, сега аз го снимах, да. 1 ноември. Това трябва е така да се вижда по-отблизо. То на всички села е пратил в случая първи ноември. Бас, едно време помна значки имаш тук, когато имаш юбилей на читалището. Еми ние тук ги, каквото имаш и ги махахме.